Здравейте, сега снимаме продължението на продължението на продължението на продължението. Да започваме. Опа. Продължението на продължението започваме. Да. Бързо, качвай се нагоре. Бабо. Всичко живо. И умрял. Аз ще продължа сега в лек. Дами и господа, забележете това, ако виждате нещо на камерата. Как той си хапва филийката без да му пука. Иска да ме спонсорира сега. Абе, през това време, докато аз ви говоря нещо важно, той си яди филийката, а аз умрях. Благодаря. Логично. Сега ще печеме на покрива. И ще ги изнасяме оттам. Благодаря за спонсорството. Добре, ти как сте качили там? Горе. Да знаеш, човек, аз съм невидим, да знаеш. Овца. Овца, къде? Искам да видя. Топа, прекалено млад не може да се каже. Ще се метнеме на... Аз запивам мишката и не ме убиха. Знаеш ли какво дават са по Дисни? А? Дават Виолета. Как си хрупаше. Добре, на мен продължава да ми лаги. И сме на втората минута. Човек, това нормално ли е? Аз да се опитвам да падна 5 часа. Аз те виждам те. This summer's like a fur, like a troll in my heart. Oh, my heart. Ти си са на дървото до кулата, само че това отляво, нали? Да. Аз би трябвало да падам. Ма би трябвало. Не падаш, бат. Аз съм невидим. Ма дръж си меча, като качиш към мене, че да знаеш. Да бе, окей. Чули бе? Да, Дръж си меча. чакай. Качвам се в кулата горе. Човек, ти са къде си? На дървото. Чай сега да намеря дървото. Абе не джунгловото, обикновения цап. Да бе. Виждам ти името, ама аз докато се кача. Не. Ето сега ще си изведа меча. Ето ме. На кулата. Дръж меча. Сега идвам. Не бе, човек. Да те виждам, бе, момче. Сега поне ти виждам травата в лицето. Добре, престани. Трябва ви кил. Добре. Сега ми трябват още 29. Кила. Да. Иване, знаеш ли какво трябва да стане са? Какво трябва да стане сам? Трябва да почне с продължението на... О, тия филипи са много вкусни. Може ли още една? Спонсорство. Трябва да приключваме. Чао.